Обичате ли да ви мирише на бензин? Аз много обичам. Да си говориме с Мая колко пъти са ни връщали клиенти за оплаквания, защото далеч не сме перфектната фирма за чистене. Допускат се грешки, който не работи, той не греши. Имаше един случай точно в този апартамент, в който бяха намерили и исках да им готвя пак така спагети. Исках да ги направя с вино. Обаче обърках виното и сложих. И баща ми, като ги хапна, опита се да замълчи, само че се задави на няколко пъти. Отивам аз довътре да си измия ръцете. Виждам една испанка как излиза след туалетна и не си мие ръцете. Което е много срещано при тях. Взехме си салата с рибатон и това, разбира се, са нашите мидички по капитански. Ами добре, то пак и това е. После и десертче и айде пак. Не, без десертче.